Здравейте! Намираме се в юртов лагер на 1, където в момента искаме да ви покажем няколко неща. Първо, тук неотдавна колегите изградиха това помещение, така да кажа, в което може да се сервира прясна и на място сготвена храна за обяд, за вечеря, за закуска на хората, които отсядат тук в юртовия лагер. В момента може да забележите в далечината на този прекрасен райграс и в тревните площи, които много усърдно поддържаме. Може да видите как се провежда детски лагер. Даже в момента стрелят с лък, т.е. децата са в истинския живот, не си използват мобилните телефони тук и има създадени специално за тях дейности, като стрелба с лък, физически упражнения, посещават исторически парк и други производства в община Ветрино, за да видят и животни, и как се случва така, че продуктите да достигат до нас, на нашата трапеза и съответно и в магазините, откъдето си ги купуваме. Може да видим тук също, колегите постоянно гледат да има нещо ново. Тук вече се радвам да видя, че са завършени тези маси за шахмат. Предния път, когато идвах, не бяха сглобени, но ето вече има си и пейчици, или това е още едно място, на което децата да развиват мисълта си, да развиват умения, да стават по-умни, по-можещи и по-знаещи. И тук вие вече сте запознати с нашия озеленителен екип. Това са нашите магиосници, които красят всички места в селото и в общината. Тук в момента отново се засаждат цветя. Ето се подготвя се мястото, на което ще бъдат засадени красивите цветя. До райграса, за който споменах, че постоянно го поддържаме, косим и поливаме, ще има така една алейка с цветя. Може да видим, ето тук са тези красотички, които са подготвени. Колегите работят неуморно всеки ден. В най-големите жеги, аз даже се чудя и съм им го признавала как по цял ден под това слънце, но ето когато човек има желание, той работи и тази работа му носи вдъхновение и наслада. Така че ще им пожелаем спорна работа. За поредно място ще бъде красиво тук в община Ветрино. Това е нашия юртов лагер. Виждаме как за едно нещо, за да се поддържа, трябват постоянни усилия, постоянни грижи и постоянно да влагаш ресурси, време и сила, за да може то да радва другите, децата, младежите и посетителите, които тук уикендите, всички юрти са пълни с посетители, които искат да дойдат и да посетят исторически парк и като цяло община Ветрино. Така че заповядайте и вие тук сред природата, да слушате птичките и да се насладите на тези юрти, които са направени само от естествени материали, с дърво, с вълна. Наистина е прекрасно. Има сянка, има дейности, с които да се забавлявате и да се прекарате добре времето. Така че добре сте дошли в община Ветрино.